но там поне тогава го снимах. Ма не. Ей, баре ми ти намажеш малко репорт. Сканията ми е секси. Снимай я. Еле, от Бултранс има някакви. От БГ трябва видях един. Къде ли си ги видял? Дейвид Лавчиев е тука. Ми то ни не го чакаме, принца. В TeamSpeak ли? Тук е, да. Ще го наръса. То спа. Идвай по-бързици. Колко часа? 10:15, че е звънна на Роса. На псето. Вече не ми писе. Вече ти е кучка. Ново коте и ново куче, че старите много ме нервираха вчера. Мене като ме нервираш. Мълчи, бе. Аз съм ангел, че никой не нервира, само вие ме нервират. Това не го ли разбра? Че след първия април на теб. Всички го знаят, че аз съм ангел, че аз не се карам с никой. Не. Чай докато чакам да пусна на този репорта.